Добър вечер на 30 юни. Вие сте с новините на ETV. Зрелищна катастрофа между три коли затрудни движението по пътя Хасково-Димитровград. При инцидента няма пострадали. Произшествието се случи днес около обяд на кръстовището до бирената фабрика в Хасково. При удара една от колите, пътуваща от Кърджали към Созопол, буквално напуска пътя. Друга, със шведска регистрация, със сериозно пострадала задна част. Третата е само с леки поражения по бронята. Полицаите се опитваха да изяснят кой е виновен, а самите шофьори имаха различни версии за случилото се и се обвиняваха взаимно. Тримата водачи бяха тествани за алкохол, но пробили не бяха отчетени. Началникът на регионалното управление на образованието Христина Боева излиза в пенсия днес и бе последният работен ден. Със заповед на министъра на образованието и науката от утре поста ще бъде зает от Веселина Павлитова, която до момента беше старши експерт в образователния инспекторат. Тя ще изпълнява длъжността временно до обявяването на конкурс. Районната избирателна комисия в Хасково започва обучителна кампания за гласуването с машини. От днес до 10 юли включително обикновените граждани ще могат да гласуват експериментално. За обучението в Хасковска област са предвидени общо три машини. Едната се намира в офиса на районна избирателна комисия Хасково, спортна зала Дружба. Другите две ще са мобилни и по предварително утвърден график ще бъдат поставени в различни населени места от региона. Председателя на комисията ще е отговорен или определен от секционната комисия член. Ще бъде отговорен да стартира машината. Ще има карта, с която ще се стартира. Има пин-код, има бутон откриване на изборния ден на самата машина. След което се дава разписка начална, която съдържа всички партии и коалиции и кандидатските листи, където цялата комисия трябва да се удостовери, че при откриване на изборния ден навсякъде е нула, т.е. няма отразен вот. При гласуването всеки избирател ще получи карта, която трябва да ползва, за да активира изборната програма. Партиите са разположени в лявата част на екрана, а преференциите в дясната. След като избирателите упражнят своя вот, техният избор се запаметява в машината и отпечатва на фиш. Едва след като се чуе този звук, избирателя сам си вади разписката, сгъвае по този начин и в малката кутия за отрязъците. Под внимание взети техническият проблем на частичните избори в село Сърница, когато машините за гласуване прегряха заради топлото време. Въпросът е обсъден с техник. Той каза, че високата температура според него не би следвало да е проблем. Възникнал е, навярно, друг технически проблем. Било с софтуера, било с хардуера, но неговото убеждение е, че това не е проблем, който е от топлината. Нашите указания към секционните комисии са единствено да ни ги с дезинфектанти най-различни, да ни ги третират, тъй като екрана е тъч, чувствителен е. И това, нали, ще доведе евентуално до, има такива случаи във Велико Търново, където могат да доведат до блокирането или най-малкото до забавяне на вота. Къде и кога ще бъдат разположени машините за обучение, може да видите в интернет страницата на районната избирателна комисия в Хасково. До 3 юли движението между 53 и 58 км на магистрала Марица ще бъде ограничавано за кратки интервали от време. Причината е ремонт на електропроводи, съобщават от агенция Пътна инфраструктура. От днес 30 юни до събота 3 юли за кратки интервали от време ще бъдат ограничавани за движение участъците от 53 до 56 км на автомагистрала Марица в посока граничен пункт Капитан Андреево, както и от 56 до 58 км в платното за автомагистрала Тракия. Днес движението беше прекъсвано от 15 до 15.10 часа, а в следващите дни трафикът ще се спира във времето от 9.30 до 9.40 и от 11.10 до 11.20 часа. Участъците са сигнализирани с пътни знаци, а движението се регулира от пътна полиция. Необходимо е шофьорите да се движат с повишено внимание и съобразена скорост, защото вчера при ремонт на единият от електропроводите стана инцидент. Автовишка падна на пътното платно и затвори магистралата за часове. Образува се километрична опашка от коли и камиони, а работникът от вишката пострада. До дни започва основно обновяване на сградата на Общинския драматичен театър Апостол Карамитев в Димитровград. За ремонта са осигурени близо 2 милиона и 500 хиляди лева.
Основното обновяване на театъра в Димитровград ще се осъществи по проект на стойност 2 454 455 лева, като средствата са от няколко източника – от оперативна програма «Региони в растеж», национално финансиране и от фонда за устойчиви градове. Ремонтните дейности предвиждат реконструкция на театралния салон, на сцената, гримьорните и спомагателните пространства. Целта е да се постигне съответствие с съвременните изисквания. Ще бъдат възвърнати функциите на централното фоайе и гардеробната. Ще бъдат изградени и нови санитарни възли. Предвидено е още закупуване на ново оборудване за театралната зала, което включва сценична механизация, сценично осветление и система за видеонаблюдение. 100 години от създаването на Съюза на слепите в България честваха в Хасково. По този повод бяха наградени активни членове на местната структура на организацията. Навършването на един век от създаването на Съюза на слепите в България бе отбелязано в Хасково с тържествено събрание. Събитието бе в голямата зала на Младежкият център. Председателят на местната структура на организацията припомни, че преди точно 100 години малка група ентусиасти поставя основите на Съюза на слепите. Тези хора за своето време са едни първооткриватели. Те стигат до извода, че само ако водят един организиран живот, могат да постигнат целите, които са се поставили. Тоест да направят живота на хората с увредено зрение по-добър и да могат да им съдействат за тяхното реализиране в обществото и в труда. Над 11 000 души с увредено зрение членуват българската организация, а хасковската структура е една от най-идейните, заяви от сцената председателят на Централното ръководство Васил Долапчиев. Самият факт на съществуването на една гражданска формация в продължение на един век е ярко доказателство за нейната жизнеспособност и за нейната обществена необходимост. Заради оказваната подкрепа на местната структура, от Съюза на слепите връчиха подарък на община Хасково. Статуетката бе приета от кмета Станислав Дечев. Това награда на цялата общинска администрация и на всички хора в общината, където през годините се помагали. Разбира се, аз като кмет искам да направя всичко възможно, да правим всички ние, виждащите, живота по-добър на невиждащите. Градоначалникът върна жеста, подарявайки на Васил Долапчиев почетен плакет. По повод 100 годишнината на организацията от Централното ръководство наградиха активни членове от хасковската структура, начело с председателя Георги Желев. По време на събранието бе изнесен кратък доклад за дейността на Съюза в Хасково, а за финал бе оставен музикалния поздрав от певческия състав към читалище професор доктор Асен Златаров с ръководител Донка Кожухарова. На 10 юли ще започнат първите скринингови прегледи в Димитровград със специалисти от най-голямата акушеро-гинекологична болница в страната Майчин дом. Консултациите ще се извършват с предварително записване, като пациентите могат да ползват направления. На 10 юли от 9:30 сутринта в Медицински център Шанс Димитровград ще започнат първите скринингови прегледи със специалисти от най-голямата акушеро-гинекологична болница в страната Майчин дом. Първите консултации ще бъдат извършени от доктор Николай Гешев, асистент по акушерство и гинекология в клиниката по патология на бременността. Той е специалист с медицински опит и интереси в областите ултразвукова диагностика, проследяване на бременност, скрининг в онкогинекологията, колпоскопия и лечение на лезии на маточната шийка. Следващата дата за прегледи ще бъде на 14 август, отново от 9:30 сутринта, с предварително записване. Телефонът за запазване на часове е изписан на вашите екрани. Осмокласничка сама подаде жалби до полиция и социални служби за домашно насилие. Днес момичето се срещна с експерти от детска педагогическа стая. Подробности от Анелия Веселинова и оператора Йордан Йорданов. Преди няколко дни осмокласничката бяга от дома си, където живее с баща си, втората му съпруга и доведената си сестра. С синини по лицето и разплакана, тя отива в дома на родителите на майка си. Влезна вътре, към казва и бабо, кога станало, защо ревеш? Еми, малина ме удари. Видях, нали, отпечатък. Подута буза. От пръстите на бузата, викам, което беше сина. Бузата ви почти беше затворена окото. Долу на крака също беше сина. А до сега оплаквала ли ви се, от че малина е бие? Не се оплаквала, защото не е имала достъп до нас.
Тя, от година майка и откакто се отида за Германия, тя с нас не се е виждала въобще. Как я заплашва? Еми, ако идеш при майка ти или идеш при баба ти, няма, нали, ще вкараме майка ти в затвора. Бабата и дядото твърдят, че момичето е направило опит дори да се самоубие. Защото има насилие. Затвора, но... От втората? Ти ще готви, а другата ще си штрака на телефона, а Мирел ще стои, ще я гледа. Това нормално ли е? Изобщо не е добре. Майката един път, нали, страда толкова години, сега внучката пак по същия начин, сега, по същия път. Дъщеря ми е заболяла от болест, която не искам да споделям. И детето знае всичко и иска да бъде до майка си. А той не позволява. Според двамата, бившият им зет е прибивал дъщеря им, докато е още е била бременна с внучката им. Преди 8 години обаче съда дава попечителството над момичето на бащата. Тогава майката влиза в затвора за кражба, за която според бабата и дядото била натопена. Сега майката на осмокласничката е в Германия. Бащата обаче напълно отрече всички твърдения и на свой ред обвини другата страна, че накарали дъщеря й да избяга от вкъщи и да си измисли домашно насилие. Вярно ли е, че съпругата ви е била детето? Защо е избягало детето от вас? Вие сте баща, няма нужда. Това са глупости, госпожо. Това са пълни глупости, не знам. Как си обяснявате, че детето не мога да си го обясня и аз. Не знам. Притеснявате ли се за... Как да не се притесняваме, човек? Кой родител не се притеснява за децата си? Защо да бяга детето и да твърди, че жена ви... Възможно ли е вие да не сте видяли? Абсурд, бе, човек. Не знам защо стигнал тук. Просто не беше това начина майка ѝ да насъсква до такава степен, за да извърши такова нещо. Въпреки желанието на момичето да разкаже версията си, баща ѝ категорично и забрани да говори с екипа ни. Ти искаш ли, мило, да говориш с нас? Не иска или вие карате? Нека да я попитам дали иска. Големия страх е моя, че тя може да се посегне на собствения живот, так, който няма да го проста докато съм жива. Ети ви ще продължи да следи случая. Очаквайте реакцията на социалните служби и закрила на детето. Тракийска вечер на поезията в памет на Петър Василев се проведе в библиотека Христо Смирненски. В нея се включиха хасковски и старозагорски поети. Тракийска вечер на поезията се провежда за трети път. В нея хасковски и старозагорски поети имаха възможност да четат собствени стихове. Още преди началото настъпи оживление, когато хасковският поет и именник Петър Ванчев изненада гостите със своеобразен подарък. Искам само да ви покажа какво произвеждам. Мога да се кажа, че 9 месеца в годината съм пчелар и 3 месеца съм писател. Това е в общи линии. Какво носите като подарък? Ами нося една страхотна, току-що извадена от моя пчелин пита 100% мед от Петър Ванчев. Това мед се казва мъжки мед. Събитието стартира с рецитал на известния хасковски актьор Стефан Цирков. Той прочете стихотворението «Петрова нива» на покойния Петър Василев. С кремаклийка пушка, с проста сопа, с камък и стрела от Бучениш, гледите ни, заварниха Европа и турците не стигнаха Париж. Вечерта продължи с речи на Димитър Шалапатов и председателя на Дружеството на писателите в Стара Загора, Таню Клисуров. Вие, приятели от Хасково, сте най-близки до сърцата ни, на старозагорци, защото не само географски сме близо един до друг, но и житейски и съдболно дори ни свързват много неща. В рецитал от хасковска страна се включиха множество поети, сред които Ели Видева, Антон Атанасов, Марияна Ангелова и много други. Но залезът, погледни ли морето, със страст, лежерен дух и суета, буря в чашата кипи, където лимончелото е с ментори листа. Хорор Фей става част от детския хор на България. Хасковските певци са включени в проекта на Българския хоров съюз. Те ще бъдат сред най-добрите хорове в страната, които ще се изявят на сцената в зала 1 на НДК.
Утре певците от Хорор Фей, заедно с диригента Елена Цветкова и пианистката Красимира Генева, заминават за София, за да се включат в заключителните работни ателиета на Българския хоров съюз. По време на последните репетиции децата ще се срещнат със своите колеги от Пловдив, Бургас, Шумен, Русе, Свиленград и София, както и с диригента на концерта майстро Славил Димитров. Програмата включва 10 популярни български песни, сред които «Обичам те, родино», «Дей България», «Къде си вярна», «Ти любов народна», «Детство мое», «Дъга» и «Песен за децата». Те са написани през годините от големите композитори Любомир Пипков, Виктор Чучков, Велика Засян, Христо Недялков и други. На заключителния концерт ще прозвучи за първи път и песента на Славил Димитров «Ти си герой», написана по време на извънредната обстановка, свързана с COVID-19. Концертът «Детският хор на България» е под патронажа на президента на Република България Румен Радев. Датата е 3 юли, а началото е 19 часа. Билети могат да се купят от касите на НДК. Регионалният исторически музей в Смолян ще отбележи Европейската нощ на музеите на 3 юли. За събота културната институция е подготвила богата и интересна програма. Програмата в нощта на музеите на 3 юли ще започне с откриването на изложба «Музей в музея» от 18.30 часа. В нея професионалната гимназия за приложни изкуства в Смолян ще представи експонати от своя училищен музей. Изложбата е посветена на 45-годишнината на художественото училище. Един прекрасен концерт, преизпълнен из българското, ще изнесат формации от най-голямото родопско читалище. Читалище Христо Ботев 1871 в Смолян. Това са танцовите формации Най и Зареница, вокалната група Штурче, музикалната школа към читалището, детския гайдарски състав Апостол Кисьов и още много други участници, които ще преизпълнят нашия музей в тази нощ на музея. Гвоздият в програмата ще е изпълнението на широколъшките кукери песеците. С оглушителния звук на хлопките, с страховитите си мечове и наричания ще изгони короната далеч. Това е един добър повод да се надсмеем над проблема с световната пандемия, като използваме наричания, така както са правили нашите предци. След 21 часа музейното кино ще представи филми от колекциите на Регионалния музей и Регионалната библиотека. Въпреки ритуалното прогонване на коронавируса, събитието ще се проведе при спазване на противоепидемичните мерки. То е част от националната програма Европейска нощ на музеите, в която Смолянския исторически музей ще се включи за 13-ти път. ФК Саяна Хасково е новият отбор в областния град, а бюджетът на тима за новия сезон е около 400 000 лева. Това обявиха на пресконференция днес кметът Станислав Дечев, представители на клуба и на генералния спонсор. Подробности в следващия репортаж. Ново 20 в хасковския футбол. След като преди дни бе обявена програмата на ОФК Хасково за предсезонната подготовка, днес стана ясно, че всичко се обръща с главата надолу. Областният град вече ще има нов мъжки отбор. ФК Саяна Арена ще бъде представителят ни в трета Югоизточна лига. Това обявиха днес на пресконференция кметът Станислав Дечев, представители на управителния съвет на клуба и на генералния спонсор. До идеята се стига след разговори, водени през последния месец между общината и основния спонсор, който разбираем от името на отбора е фирма Саяна. Ние продължаваме, като съвсем, така, наистина съвсем малко ще доразвием това финансиране, което се даваше за ОФК до тук, за да създадем един траен футболен отбор, който да си постави амбициозната цел да възстанови публиката на стадион Хасково, дай Боже, в последствие да имаме и по-големи резултати. На практика новият отбор в областния град е тима на Извор от село Горски Извор. Саяна Хасково ще играе в трета лига именно с лиценза на Извор. Очаква се отборът през новия сезон да разполага с бюджета от около 400 000 лева. Ще продължи финансирането, разбира се, за да има нещо по-трайно, по-устойчиво. Ние даваме част от общинските пари, голямата част я дава самия футболен клуб Саяна. В днешно време, колкото и да си добра фирма и голяма, без подкрепата на общината е много трудно. Затова надявам се, че ще работим добре, си помагаме, ще направим един силен отбор, да играем добър футбол,
ще побеждаваме. Ако може да върнем и публиката на стадиона, ще е най-хубавото нещо, което може да се случи за града. Старши треньор ще бъде Живко Желев, който води Извор в трета лига. Негов помощник ще бъде Атанас Савов. Вече се водят разговори с играчи на бившия ОФК Хасково да се присъединят към новата формация. Ще се разчита и на доста от футболистите, носили екипа на Извор през миналия сезон. Лятната подготовка почти изцяло ще променя на стадиона в Горски Извор. Това ще е като база на отбора. Идеята е официалните мачове да се играят естествено на големия стадион тук, плюс една тренировка на седмица, за да може максимално да запазим тревното покритие и стадиона да е по-добър за официалните срещи. Надяваме се наистина всеки матч да побеждаваме, обаче това са неща, които футбола са много относителни. Дай Боже да побеждаваме на полусезона, на Коледа ще се направим някаква равносметка. Регистрацията на клуба ще излезе до няколко дни със седалище в град Хасково, както стана ясно. Нашата основна цел е да играем приличен и красив футбол, така че да доставя удоволствие на всеки, който присъства на стадиона, който е зад нас. На пресконференцията днес присъстваше и президентът на ОФК Хасково Делчо Корчев, който запазва позиции в новата формация, но все още не е ясно точно какви. Аз съм човек, който милея за футбола, обичам спорта като цяло и на драго сърце разговаряхме с господин Недев, че от моя страна също ще има една част финансиране, което ще иде като цяло за бъдещето на футболния клуб като концепция за развитие. Колкото до школите, тази на ОФК Хасково продължава да съществува и ще се финансира по програмата на общината. Идеята е юношите да се подготвят за големия отбор. Първенството в трета Югоизточна лига стартира на 7 август. Все още не е изтеглен жребия за програмата на есения полусезон. Ясна е обаче първата контрола за Саяна Хасково. На 10 юли тима ще играе срещу Родопа Смолян. Такива бяха новините от деня. Следете ни на нашия сайт etv.bg. От нас спокойна вечер!